Босилевът за пръв път се запознава с футбола през далечната 1928 година, когато нашият съгражданин Янко Шипев донася първата кожна топка, която не слага като сувенир на гардероба, а дава я на приятелите си, интересуващите се от новата игра. По-късно Босилевът се оказва като изключително родна почва за този вид на спорт. В началото на 50-те години на миналия век, по-точно 1952 година, Жика Йованович идва на работа в Босилевът и забелязва, че младите хора нямат много разнообразие. Един ден през пролета на 1953 година, докато се завръща от полето, забелязва, че между училището и река Драговищица има голяма неизползвана площ, незасадена и обрасла в тръни. Той веднага събира младежите, за да разчистят тази площ, която скоро беше превърната в спортно игрище. Скоро започнали да играят и мачове, а Жика Йованович сформирали футболен отбор, наречен Единство, и става негов треньор. Отборът не се състезава в официална лига, но играе много приятелски мачове с отбори от околността, като Печалбар от Округлица, Динамо от Враня, Радник от Сурдулица и с войската. По това време Босилевът имало около 3000 войници. Съдии на срещите били Жика Йованович и Милан Николов, Стоименов или Милан Самарджийски. А в състава на Единство са били Боян Радованов Тутулеята, Милан Васев или Милан от Радинци, Томислав Николов, Томо Шумаров, Миомир Иванов, Мичо Слободин, Стеван Гергинов, Стеван Диманин, Павле Филипович или Павле командир на милицията, Васил Василев Мицката, Ябланович, Стоян Стоянов или Цоле Бояджисти, Глигоров или Гишо, Васил Божилов, Васил от Мусуль, Ристева Драйчиловци, Радко Димитров, Стоян Захариев, Стеван Роглята, Алекса Стаменов, Драган Петаков, Любен Менчико и Асен Божилов Шишков. По-късно за Единство още играят Никола Тодоров Колчо, Христо Костадинов, Захари Станчев, Стоян Стоянов, Братислав Котев Бока, Борис Георгиев Суре, Васил Такев Николов, Василия Йосифов, Раде Стойков Джеко, Радомир Йоич, Томислав Ковач и Васил Христов. Единство съществува до 1962 година. След това се сформират два отбора за футбол на малки братки, говедаре и ячляци, които редовно играят мачове всяка събота в училищния двор, близо до големия двор, който е представлявал свещено дърво за жителите на Босилевът. Мачовете са се играли в селата най-често по повод празници или понекога по време на училищни ваканции, където са се състезавали младежи и деца от Босилевът и от околните села. През този период средното икономическо училище също има свой отбор, наречен СЕШ. Тогава се ражда идеята за организиране на пръв турнир, който е реализиран с 4 отбора. Вашаш с капитан Асен Стойнев, Болоня с капитан Васил Такев, Ювентус с капитан Никола Тодоров и Левски с капитан Васил Йосифов. С течение на времето младите хора са натрупвали знания и спортни навици, така че броят на футболистите непрекъснато се увеличавал и все по-често възниквала необходимостта от сформиране на футболен отбор в Босилевът. Огромно влияние върху развитието на футбола по това време оказват играчите, които след обучението си във вътрешността на страната се завръщали в Босилевът. През средата на 70-те години била организирана общинска конференция на социалистическата младеж в Босилевът начело с председател Ставрес Спасков. През 1975 година, виждайки, че има нужда от сформиране на футболен отбор, Спасков прави предложение и взема се решение за негово създаване. Организационният комитет за учредяване на клуба заседва в залата на Общинския съд в следния състав: Ставрес Спасков, Винко Стоянов, Алекса Стаменов, Христо Костадинов, Братислав Котев, Стоян Захариев, Васил Такев, Минко Станчев, Димитър Станчев, Радомир Йоич, Раде Стойков и Борис Георгиев. Взето е решение първият председател на отбора да бъде Ставрес Спасков, а секретар Христо Костадинов. Отборът е наречен ФК Младост Босилевът. Общинската конференция на социалистическата младеж в Босилевът насрочва и първо събиране на основния ФК Младост Босилевът и отправя се искане до всички фирми, институции, комитети, съвети, съюзи и организации да осигурят свои делегати. Като тяхни представители на събранието са били Захари Андонов от името на Търговинско дружество Слога, Захари Станчев от името на Общинско събрание Босилевът, Захари Захариев от името на Алфа транспортно дружество, Петър Илиев от името от основно училище Георги Димитров,
Асен Стојнев пред Сојуза на борците, Васил Такев пред ССРН, Иван Глигоров пред полицейското управление, Минко Наков пред службата за социјално счетоводство и кредитна банка, Братислав Котев пред горския участък, Захари Стојанов пред образователниот центар Иван Кариванов, Вене Велинов пред Општинскиот комитет на Сојуза на комунистите, Стефан Стојанов пред службата за социјално осигуряване и електроразпределително дружество, Велин Стоичков пред Социјалистичкиот младежки сојуз, Милан Николов пред здравниот центар, Васил Христов пред Општински сојуз по физичка култура, Христо Костадинов пред Општински съд, Симеон Тодоров пред Општинскиот синдикален съвет, Трајче Митушев пред военна пошта 2515, Пене Христов пред основно училиште Фонја Љубата, Кирил Георгиев пред основно училиште в село Бистар, Јордан Јорданов пред началното училиште в Горња Љубата. Може би има още няколко делегати, али имената не са запазени в архивите. Трябва да се отбележи, че най-големите спортни идоли на членовете на Организационният комитет, сформирал ФК Младост до сирот, са били играчите на единство, на които те са се възхищавали, от които са учили не само на футбол, но и на други спортове. През есента 1975 година, по-точно на 28 септември, средовна линија на АТП Босилијат по маршрута Босилијат-Скопје, ФК Младост заминава на матч во Бојановац срещу ПСК. Тоа е прва официјална среща на одбора, којато Младост печели с 5-1. Ръководител на пътуването е бил Раде Стојков, прв треньор Стојан Захариев, а помощници треньори Радомир Јович и Борис Георгиев. В състава на Младост в първи официален матч са били номер 1 Александър Захариев, номер 2 Милоје Станкович, номер 3 Жарко Евтимов, номер 4 Илија Кирилов, номер 5 и капитан Георги Георгиев, номер 6 Арсо Арсов, номер 7 Борис Тасев, номер 8 Томислав Григоров, номер 9 Христо Арсов, номер 10 Драгар Станкович и номер 11 Иван Арсов. През първия сезон са играли още Добри Крумов, Васко Евтимов, Васил Тасев, Владимир Величков, Александър Иванов, Димитър Стойнев, Методи Чипев, Драган Андонов, Ивайло Димитров, Стоян Васич, Григор Михалков, Александър Богоев, Драган Владимиров, Милен Андонов и Славча Стойнев. В началото на сезона отборът е с червено-бели и черно-бели екипи, но поради все по-чести разногласия между играчите относно това каква екипировка да носят, взето е решение официалният цвят на отбора да бъде зелен и екипите бяха сменени на зелени след 2 мача изиграни, което остава и до днес днешен. ФК Младост започва да постига първите си успехи още през първите сезони. Най-запомнящо е спечеленото първо место между Општинската футболна лига Врања през сезон 1975-76 при изключително силна конкуренция. Поколенията от онова време с удоволствие си спомнят и за класирането на финала за купата на маршал Тито на територията на Пчински окръг през сезон 1980-81. По-точно на 27 май 1981 година ФК Динамо Врања гостува на стадион Тескара в Босилијат и резултат е бил 3-1 в полза на гостите. Преди началото на матча ФК Младост Босилијат е награден с юбилейна значка от Футболния съюз и благодарствено писмо от Междуобщинския футболен съюз за безупречна организация на матча. През тези години, в края на 70-ти и началото на 80-те години, се развива много сериозно сътрудничество на завидно ниво, както с клубовете от вътрешността, така и в Република България. През 1978 година ФК Младост играе за пръв път приятелски матч срещу ФК Велбош от Кюстендил, Република България. 2-0 в полза на домакините. А по-късно тези матчове се превършат в традиция. През този период ФК Младост разполага с отличен младежки отбор, така че треньорът Георги Георгиев все по-често прехвърля футболистите от младежкия състав в първия отбор. Трябва да се спомене, че младежкият състав на Младост играе на финала за купата през 1982 година, точно като по-възрастните им съотборници предходната година срещу ФК Динамо из Врања. Век, по-точно през сезон 2004-2005, с ново зряло поколение футболисти от Босилијат и няколко подкрепления от Врања, ФК Младост Босилијат става шампион на Пчинска футболна лига за първ път от сезон 75-76 и преминава в Южноморавска футболна лига. Успехите продължават под ръководството на треньорите Георги Георгиев и Владица Манасиев.
и с изключителен принос на тогавашния секретар на клуба Васил Захариев. ФК Младост 2 сезона играе в тази лига, след което изпада поради реорганизацията на същата. Следващия сезон Пчинска окръжна лига през 2006-2007 ФК Младост отново е шампион, но в плейофния матч за класиране в по-високата лига Лесковец губи от ФК Ястребец от Блаце 3-1. През същата година нашия отбор за първ път печели купата на Пчински окръг, побеждавайки ФК Вранска баня след изпълнение на Дуспи. Следващият съперник на финала за купата на Пчинско Явранишки окръг беше ФК Дълбочица от Лесковец. Младост също завоюва победа след изпълнението на Дуспи, тъй като в редовното си време срещата завърши наравно 2-2. На финала за територията за регион на Източна Сърбия нашият отбор отстъпи на Бескара Босия с 3-0 срещу ОФК Синджелич, който тогава се състезаваше в Сръбска лига и след това време той се изправи срещу ФК Бежания от Белград, който беше по това време стабилен член на Суперлига на Сърбия. Това постижение се смята за един от най-големите успехи в историята на ФК Младост. През сезон 2008-2009 ФК Младост отново е шампион на Пчинска футболна лига и се класира за Нишка футболна зона, след като в Ниш печели 6-0 в полуфиналия плейоф срещу ФК Драгуни от Блаце. На финала триумфира срещу ФК Лушница от Бабушница след Дуспи. В редовното време финален сблъсък завърши наравно 1-1. На 20 май 2008 година ФК Младост и още 3 клуба основават спортно дружество Младост Босилия, в рамките на което продължава да бележи значителни резултати. Заслужава си да се спомене и това, че през април 2012 година пионерите на Младост изиграха приятелски матч на помощното игрище на стадион Маракана в Белград срещу тогавашния шампион на тази възрастова група ФК Црвена звезда от Белград. Матчът завърши с резултат 6-2 в полза на домакините. 2018 година под ръководство на старшия треньор Владица Манасиев, ФК Младост отново става шампион на Пчинска футболна лига и играе бараж срещу ФК Длама от Коретище на стадион ФК Синджелич в Ниш. След регуларните 2-2 ФК Младост печели матча на Дуспи и 2 сезона играе в Нишка зона Юг. 2015 и 2025 по повод 40-50 години от основаването на нашия отбор Босилия гостуваха и ветераните на ФК Црвена звезда от Белград. Днес ФК Младост разполага с изключително перспективен млад отбор, подкрепен от няколко вече утвърдени футболисти, от които се очакват ценни резултати в близко бъдеще. Сътрудничеството между ФК Младост и клубове в Република България, започнало в края на 70-те години, достига своя върх през последните 10 години, като се установи братска връзка с много клубове чрез редовното организиране на приятелски мачове. И това с Левски София, ФК Марек Дупница, ФК Велдош Кюстендил, ФК Драгалевци София, ФК Струмска Слава Радомир и ФК Вихрен Сандански. В продължение на 50 години от основаването си ФК Младост остава доминиращ фактор в консолидация спорт, като през годините в отбора са играли около 2300 футболисти от всички възрасти, регистрирани са били около 500. Като такъв той винаги успял да окаже решаващо влияние върху качеството и интереса към футбола на територията на община Босилия. През цялото време ФК Младост развива и професионални тренерски кадри като основа за качествена игра и състезаване в по-качествени лиги. ФК Младост не само че се състезава в първенствени матчове и участва на преварите за купата на Пчински окръг, ежегодно организира и традиционални летни турнири, състезания по футбол на малки врати в селата, турнири по плажен и уличен футбол, Open Fun, открити забавни футболни училища, международния мемориален турнир Владимир Чипев. Отборът постоянно върши и отбор на млади таланти, с които се провеждат специални тренировки. В своята работа ФК Младост обръща специално внимание на работа с по-младите категории. От 2018 година насам отборите на атлетата, пионирите и кадетите се състезават в лиги. Нека да посочим, че няколко млади футболисти успешно преминаха всички селекции до регион Източна Сърбия, а някои от тях са вече в първи отбор на Младост. ФК Младост днес се стреми да привлече колко се може повече деца към футбола, развивайки и награждавайки техния талант и любов към спорта и по този начин създава здрави личности и добри спортисти. През последните години се обръща голямо внимание на женския футбол. Дългогодишното съществуване и оцеляване на ФК Младост е подпомогнато много физически и юридически лица.
но основният финансист и най-важната опора в работа на клуба, особено през последните 20 години, е община Босилеград. Използвам момента да се заблагодарим на всички тези хора и институции. Към днешна дата, 26 декември 2015 година, ФК Младост Босилеград е на второ място в първенството. Само една точка зад първия отбор. Надяваме се този сезон да печелим първенството и аз лично съм убеден от това нещо. Ръководството на ФК Младост се променяше през годините, така че освен първият президент Ставрес Пасков, начало на клуба са били и Алекса Стаменов, Здравчо Манасиев, Александър Иванов, Томислав Ковач, Драган Златков, Владимир Стоименов, Блажа Воинович, Боян Миланов, Любиша Петрунов, Саша Василков, Миодраг Якимов и настоящият президент на отбора Любомир Динов. Тази изложба трябва да бъде запазена от забрава и да остане на по-младите поколения, да знаят кой е основал и кой управлявал ФК Младост, кой е играл и какви са всички успехи на ФК Младост Босилеград през последните 50 години. Изложбата е свидетел на минало и настояще, на нашите 50 години победи, успехи, поражения, радост, щастие, енергия, любов, другарство, ентузиазъм в едно голямо семейство. Изложбата е посветена на тези, които създадоха ФК Младост Босилеград, които ни възхитиха със своите успехи и резултати. Посвещаваме я на тези, които сега играят за ФК Младост Босилеград, както и на бъдещите поколения. Още веднъж честит юбилей на всички, да живее наша младост! Сега давам думата на кмета на община Босилеград за поздравително слово. Заповядайте, господин Захарев. Добре се носите. Ентузиазъм, любов, голема, браво. Нещо, що много по-големи градове нема. А таква галерия съм сигурен на спорта няма никой. Благодарим ти, Степчо, заедно с твоите другари, колеги, и с Любешо, и с Шменто, и с Миньонте, и с Солите, и с всички други, които са да ви допринат, посебно Любеша за галерията. Те ни прожили възможност да имаме прилика да се наслаждаваме на тия единствени снимки, които нямат цена, понеже тази снимка от едно време вече не може да се направи. Тук помежду сите нас има хора, наши граждани, които си играли едно време и сигурен съм дека днес така и ми други кръста. Я тази година, кога почна првенството, съм бил дете на 13 години. У юни ме дадат у Груинци и ме върнат у септември на училище. Я избегал връщение. И то би бой. А гледа, тренинг на младост не беше još терено, но изпод нега беше сакаде не ни маленкото, што се играе. Маленкото ли него измечу. Те тука негде беше. Ванцо, Ристе Бугарино, Марата, Казмиро, и овај, да, другио Арсовио, како сада ќе ги нацртам како беше. Колка и вчера беше. Како миг това всичко пројде. Мило ми е, че в задни 20 нещо години, како община затекваме от спорта само Шмента и Марата, а днес имаме много спортове, имаме много секции и безплатно е све за сви нашите дечица. Един голем дел от бюджета се отваja за спорта. Степчо е до мене първ мой сарадник, и Миньо, и Шмента, како помощник, и днес ќе проедно ние спорт у главата. Не да стане професионален, но децата да имат прилика къде се такмичат и да понесат името на наш Босилеград. И проносят го. Веруйте ми, в България, и в Сърбия, и сегди. Зато имаме и така гости от много по-големи градове и вече има говорили някои срещи, които ще се видят у настояще. Браво! Браво за сите вас! Мило ми, че тази вечер съм с вас и надале спорта ще се помага максимално и убеден съм тази млада сегашна генерация, която изникна от подмладата на младост, че освои първо место.
и ќе улагаме, и повеќе ќе улагаме, и за друго не мора да имаме, а за спорто винаги ќе имаме. Да сте ми живи и здрави и само напред општината е с вас. Сега давам думата на господин Миодраг Јакимов, дългогодишен президент на ФК Младост, да в името на всички президенти на отбора произнесе поздравително слово и да не забравим, тази изложба е по негова идея. Заповядайте, господин Јакимов. Добре вечер на сите. Искам да честитим само юбилеја на Младост 50 години, што викат и за 50 па да се видиме. Ние што руменчеме фудбал да играеме, нас и ставаше за председници. Честит юбилеј, све најго напред. Сега давам думата на Александър Захариев, првиот вратар на ФК Младост Бросилија 75-та година, да во името на всички бивши фудбалисти произнесе поздравително слово. Заповядайте, господин Захариев. Не съм толкова вече като председател, трябва друго нещо да ви кажа. Най-напред първо искам да ви поздравим сите, що сте дошли от толкова голем брой. Това показва дека сите обичаме Младост. И ние обичаме и сме обичали да сме го формирали. В везе с формирањето, ја имам некои работи, бил съм на некој начин како некронисани новинар, па съм забележувал всичко това, што е могло да се забележи и сам показва дека това е на некој начин историја. Но преди да се формира Младост, имаше турнири. Турнири по мали футбол и една от тия е останала тук диплома при мен на екипа Градовищица, как вика на освоено първо место на турнир до лето 75 по малко футбол. На 22 юли 75 година. Той на некој начин било претеча на Младост тия турнири, но по тия турнири ние сме, ето да кажем пак, я имам некоја тука улога, издаваше зидни новини. Един от тия зидни новини аз съм съчувал, беа изтъкнени, но и поред това, що сме били като новинари, да сме описвали целите утърпници на малиот футбол, сме ги казвали, дори сме се опущали на това да оценюеме кой футболен, коя оцена е добивал, какво такова. Имам тук преди малко се види от ветераните от първия тим, а първият тим е овај тук. И Бояна, що го казахме. Борис Тасев, он знае тука, неговата екипа се викава Километър, а играла против ЧСК. Това е, викал се така, Чиперски спортски клуб. Значи, още тега сме размишляли за некакъв клуб. И они са изгубили. ЧСК ни победил с 4-1, а аз съм написал така в своя извещай, како за вечерни новости. Екипа Километра е имала лош дан и я го цитирам последният, но нече да замарам с това. И яко е Б. Тасер, това е брат му Васил Тасер, е играл извърсно, но една ласта не чини пролеч. Аз съм така констатирал. Става извещач, Александър Захариев. После това са били 6 екипи, значи Рамина, ЧСК, ЙНА, пощо имаше тук война поща, Чавдар, они са от uvek Чавдар били рече, Километър и Златна длака. Златна длака. А по та Златна длака на зидните новини ние направиме и изнесоме така и карикатура. Видиш, това са карикатура. Миланчо, Пашко, Станчо, сите, които са били, на некој начин си личат, но това е Златна длака. Златна длака изпод нея стои наша екипа без спремна стои, а противник се от нас бои. Кой си да ти ги потрепаш и да помнят за... Да се влашите. Да. Ако да не. Но,
Размишляме за таа омладина која играла на тоа, на тие турнири, размишляме да формираме клуб и треба чија иницијатива. Ја од формирањето на Младост, кај е формирана Младост, јас сум некој стицам околности пак на тоа како некој новинар. Значи, успеав да се чува мојата легитимација за фудбалер, ето тука стои и пише дека е, не пише Казмир, него пише само за кариера сам. Дека е на 10.9.75 региструван. Региструван е после на Младост, тоа е преко Врање у Саразо, на 23.9.75. А прва утакмица играеме на 28 септембар, 28.9.75. Оттамо почине и друго моје некој бележење, јако некој Маđиовичар само вади нешто изчепува. Но моје било многу важно у тај смисол што тука заиста бележим сите резултати с и кратак опис на сите утакмици од почетокот до улазот во Јужноморавска лига, Врање Лесковац, така се рекава 76-та година. Ја некој сите чете могу само по резултати нешто да ви споменам, али првата утакмица отприлike сам нешто во тоа време записал следеće. Фудбалски клуб Младост из Босиле е формиран августа 75. година. Прво утакмица одигра во Бујановцу, е бил дерби на Зеленом полju. Тада е клуб Младост наступил в следеćem sastavu, ја следеći sastavu неću да казуjem, Стеван го вече каза, остало горе вече знае. У другом полувремену се извршени измени екипа, а уместо Томислава Глегорова, тоа не клучето, за овие кои не знаат, во игру е ушел Антоно Драган, покојни доктор Драган. Тек када се повредил Христо Арсов, ушел Стојан Васич и тој е био прави потез стручно руководство. Прво полувреме завршено и нерешено 1-1, ali ipak je važan konačan rezultat. Naime, BSK Mladost 1-5. To je bio prvi uspješni nastup na tuđem terenu. Trener kluba je Stojan Zaharjev, njegovi pomoćnici Jović Radomir i Jure Boris. Posle toga dovodi Moravac od Predajane i igraje u Bosilegrad na domaći teren. I da kažem, na 5. oktobar. Na 5. oktobar je roden naši okmet. Bili je bolec, kad smo igrali. Pobedili smo normalno 6-2. Dovodi ideme na gostove u Preševo, to je malo vruć teren tamo. I igrajeme 3-3. Marata izjednačuje tamo 2 gola. Železničar Mladost i pobedila Boranska Banja 6-3, međutim, u moje što sam zapisao tuka, ajde da iskritikujem Mecete. Više zapisao sam ovako, očajne su bili odbrani golmana Metode Čipera, vrlo nesigurno pri intervenciji. Čekaj, preko intervencije. Poništeni i 3 gola. 3 gola. Sad, Mladost napravila 4-1 i mislimo ta utakmica od Železničara, stranu Zaharijev Stančev si dava otkaz. Otkaz ne je više trener za prvi tim, nego prezimat Radomir Jović i Boris Jurije. Mladost napredak 4-1 normalno, od Sudovice, napredak od Sudovice, dosta vrlo. Posle toga, site ki tije manje više bijene, pobedene, Mladost napredak, 2-2 igrajeme u Sudovica, to je konačno bez razlike. Da li će pobedili ili ne, nisu se već plasirali za Južnomoravska liga. I u Južnomoravska liga počinje više tu mnogo jakih timove. Dovodi Pusta Reka, Bojnik
Ali pusto reka, Mladost 3-1, Mladost Morava 2-7, Železničar Mladost 3-0, Mladost Veternica Mladost 3-0, Mladost Mineralac je utakmica odigrana na novom terenu, što smo nakulisali prvom pobedom. To je bila prva naša dobra igra. Mladost se polako oporavlja od 4 poraza prethodno 4 najbolji. Pojedinci bili su kapitani ekipe Đorđe Djerdije i Vitomir Cvetković, strelac jedinog gola. U vezi taj jedini gol, ja ti ga je predvijem na taj prvi taj teren naš i nekako jedan korner dava to li golo i ja padam ovamo namo, moja nekako greška, ali prevodi Dragan doktoru i mi dava veštačko disanje. Ja likam Dragane, ništo mi ne, ti da poništav gol. I on poništava gol i ostaje 1-0 za Mladost i pobeda. Dakle, više na našoj teme se s pobedom. I sad da sam ja na nekoj način bio objektivan u site ti navodi, što piše i ono, mladom nastavu od Bratmilovca. Kaže, po veoma lošem terenu Mladost i Bratstvo su podelili bodove, Prvo Bratstvo je došlo sa zakašnjenjem, mnogo sitno se napisao, sa zakašnjenjem od 22 minuta i počela utakmicu sa 8 igrača. Mladost je uložila žalbu zbog toga zakašnjenja. Domaći futboleri su, misli se na Mladost, vodili sa 2-1. Pred krajem utakmice primili smo gol sa nekih 20 metara, pogrešno degažovana lopta od strane golmana Aza Karijera. I dobar lop za njih je značilo izjednačenje, a mi smo ostali za žalbu za igru. Znači, gdje sam samokritičan, pa sam kazao neka moja greška bila užasna. I така završava na nekoj način prvi odel na Mladost Južnomorska liga. Prvi je taj jesen. Prolični odel počinje za nas katastrofa na nekoj način. Jer počinje me više se zato što tija pretežno opasnica na timu sa studentima. Ja, Dragaco, Dragan, Skopje, bilo Skopje, bilo više. I sad kad ima nije to ovdje, nakon se igraje Mladost primjerno u Leskovac ili u Pečeljevci, on nije upisno od njih studenti, dojeme igraje po sebe, BC isto bilo. A ko je ono vamo, Dragan, koji sam bilo Skopje, ali sad od njih, ja se igraje u Prešaku, ja kada se igraje. Oma koji sam tamo igrao, poviše se u Leskovac igrao. Međutim, osipuje se ekipa ta, od taj prvi tim i počinjene katastrofalno gubi. Ja sve što ne to da spomenem, ne možem da spomenem. Počinje tukaj u prolični odjel, znači Mladost spustila neka 2-3, Morava 4-1, 10-2, 3-2, 3-2, 7-0, 5-1, 3-2, znači 10-1 i така. Ja pa spadam u jedinu od tije kurioziteti u Stubulicu od kilometra igrane sa radnik koji sam prvo vidio. Ali od jednog su rekli u Timsbiru, to kajde, kad čine su autobusi tamo, firmu igrane, da bide tamo na neki način. Pokširi pa da odigrajemo, ja to ništa ne znači, da bi mnogo pojak bilo od nas. Stojano beše možete trener, ja ti dobe, vamo, normalno, oni si počeli gledati, 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, 5-0, nije dano me iz gol, ajde, ušte 5-5, tako se oni zabrali, igra, 16-2, 16-2, to nema ni u Nigerija, ni... Ja isto samo da se obrnem na ovih segašnji pisan, Vičar Mladost, ništa se ne običali. Sigurno rezultati će dodati. Imali smo i međunarodni utakmici i ja imam neke postoji doma sa Zdedalerci, sa Zdedalerci. I sve to je bilo i druženje, i Robić. Ja moram samo da kažem, pošto je mnogo, možda sam ga zaboravio, da govorim na
taj čovjek tu na Stevan Stojković koji na neki način od fudbalski klub Mladost njegova zasluga, može biti Meto je tu kad je u to uključen, prerasnao u sportsko društvo, što je to golem uspjeh za nas. Znači nije raspred, napređujeme se i ste na nekoj način stasali za tekviranje. Nadam se sa Kalata tamo neka činila još u sportu i sve, ali odlično. Pozdravljam i svite ponovo i želim mi srećni praznici predstojeći. Благодаря, господин Захариев. Сега давам думата на господин Дарко Трајков, настоящ футболист и капитен на сегашния отбор, да во името на настоящите футболисти произнесе поздравително слово и открие тази изложба. Заповядайте. Добър вечер. Уважаеми гости, скъпи ветерани, бивши настоятели заседатели, скъпи приятели и привърженици на футболски клуб Младост Посевет, за мен е чест и особена привилегия като капитан на отбора на футболен клуб Младост да ви приветствам по повод откриването на тази изложба от фотографии. Повод на 50 години от създанието на нашия клуб. Тези фотографии не са само просто кадри от миналото, те са живата памет на Младост. Свидетелство за труд, отдаденост и любов към футбола на поколенията. Половин век история означава много. Победи, трудни моменти, радости и изпитания. Но преди всичко силен дух. Днешният отбор стъпва именно върху тази здрава основа. Създадена от всички, които са дали чест на футболен клуб Младост през годините. Изказвам своята истина благодарност към всички, които са допринели за създаването на тази изложба и за съхраняването на историята на клуба, както и към всеки, който е по един или друг начин оставил следа от него. Нека тази изложба ни напомня откъде сме тръгнали, да ни обяснява и вдъхновява да продължим напред. Все още по-голяма вяра и амбиция. Честит юбилей на футболен клуб Младост и нека следващите години бъдат изпълнени с успехи, спортен дух и нови победи. Благодаря ви. Благодаря, господин Трайков. Още веднъж честит юбилей на всички, а сега заповядайте на коктейла, наслаждавайте се на богатата история на футбол Младост Посевет чрез тези фотографии и честити празници, нова година на всички.